Сега един абсолютно скандален въпрос ще ти задам. Много скандален. Скандален. Приемам го. Вярно ли е, че си от Левски? Да. Братът на Христо Стоичков. Да. Цанко казва, че от Левски. Чакам с нетърпение Наско Сираков да се върне в Левски. Наско Сираков винаги ми е бил любимец. Още от детските ми години. Ти си разбил сърцето на брат ти. Не, защо да разбивам сърцето на брат? Той има, има чувство физическа непоносимост към Левски. И към Реал Мадрид. Ами той живот си е негов, моя си е друг. Всеки има право на избор в този живот. Ти представи си да бе станал звезда на Левски. Тази тайна никога не съм ми казал, но ми беше мечта. След като играех в Петрич, исках да съм точно там. Никога не съм изподелил на никой, но това беше една от мечтите ми.